това видео ще ви покажем как да изберете точната входна врата за вас чрез конфигуратора за врати Dia Doors. Тук можете да конфигурирате всичко по вашата врата. Изберете цвят и декор на плота, както отвън, така и отвътре. В следващата опция изберете брава и защита за вашата врата. След това натиснете върху бутона Патрон, за да изберете опция. В случая избираме патрон Елит. Важно! За всеки елемент в конфигуратора можете да откриете повече информация, като кликнете върху бутона с въпросителна под всеки раздел и за всеки продукт. Сега изберете дръжка и шпионка за вашата врата. Изберете ориентировъчни размери на вратата и отвора. А как да прецените размерите на вашия отвор, вижте в инструкциите. Можем да изработим врати по всякакъв размер. Просто се свържете с нас за подробности. Изберете посоката на отваряне. Запитването ви е готово. Тук виждате обобщение на всички избрани елементи, както и тяхната цена. Попълнете вашите данни. Натиснете бутона, за да изпратите вашето запитване и ние ще се свържем с вас. Толкова е лесно и бързо и спите спокойно. С врати Dia Doors.